Добре дошли отново в моя видео. Днес ще ви покажа какво за Бога си поръчах от Шейн. Пак. Не пак, а отново. Така че нещата са доста. И мисля да започнем първо с дрехите. Не че имам някакви други много неща, но повечето са дрехи, като нали, ви показвам нещата. Ще ги пробвам. Ще си кажа мнението. Сега, между другото, не съм ги пипала, тук ще се прибирам от училище. Още не съм ги поглеждала даже още. Има един бански, който съм много ексайтед да видя как ще ми стои. И другото са някакви блузки, клинчета за фитнес. И три клинчета за фитнес имам. И някакви обици много умни си взех. И значи така ще ги пробвам. Ще ви показвам как ми стоят на мен. Нали? И тук ще ви оставям кодчето, скриншот на продукта. За ако решите да си ги поръчате, да го ползвате. И също така много обичам, когато нали, в един ден ми пристига една пратка, да ми пристигне още една. Това тук са едни крила за костюма ми за Хелуин, който ще е в друго видео. Не знам видеото дали ще е качено преди това, дали ще е качено след това видео, но ще има видео и за това какво ще правиме за Хелуин с моята най-добра приятелка. Така че, да, и това ще пробваме, защото тук има неща, които ще са свързани с костюма. И да започваме с реално меренето на нещата, като преди това ще ви помолят, ако искате да се абонирате за канала, да коментирате, ако искате да има трета част, която може би ще е лятото, не знам, за сега. И също така може да се абонирате за моя Instagram и разбира се да харесате видеото. Лицо. Ай, аз искам. Не, не може. Искам последователи. А сега да преминаваме към същинското нали, нещо във видеото, като пробвам нещата. Брат ми е там за украса, защото ме е много интересно какво съм си взела пак. Като знаете, вече с Ники не сме заедно. Затова трябва някоя друга жертва във видеото. Та неговия инстаграм мога да откриете долу, ако толкова много се интересувате. Сега да преминаваме към, реално, към нещата. Така. Първото, което изваждам, мисля, че трябва да е един зелен клин. Обаче не съм много сигурна, така сега ще го пробвам и реално се връщам готова с клина. Ето го клина. Реално него си го поръчах. Супер! Така, значи реално него си го поръчах с едно бюстие зеленичко, което трябва да е пак някъде вътре. Така че като стигна до него ще ви го покажа. Иначе ето това е клина. Ето така стои на мен. Обожавам го, още от сега. Такъв клин имам червен, който може би сте виждали от предишното видео. И просто наистина топ е клинчето. Препоръчвам 10 от 10. Ти какво мислиш? 10 от 10. Точно така и аз така мисля. Супер. Така, преминаваме към следващото нещо. Искаш ти да го изтеглиш. Не гледай. Добре, това не е точно за мен. Това е за MacBook-а ми. Като е такова блестящичко, протектор някакъв. Сега ще го пробвам и ще ви покажа как е MacBook-а с него. В крайна сметка изглежда по този начин. Само не мисля, че от тук ще мога да видите. Тук не знам дали също се вижда. Как блести. Не знам. Но да, доволна съм. Така поне няма да се притеснявам, ще мога да си лепа някакви неща тук. Добре, продължаваме напред с следващото нещо. Трябва да видим какво е то. О, това е другия клин. Добре, този ще е реално същия, така че ще изровя първо бюстетата да ви покажа с зеления, които съм си взела. И после ще ви покажа направо бюстето с кафяга. Така, ще да изтеглиш пак. О, добре, това е блузата. Явно няма да ми се получи тази схема с изтеглянето. Но тази блуза, много интересно как ще ми стои. Гледай, всъщност това е другата блуза. Добре, момент. А, ето ги бюстията. Добре, ще правя направо бюстията и после ще ви покажа. Ето другата блуза. Да, тя е другата блуза, май пак е синя. Така, значи ето ги. Те са две. Реално, ето това е зеленото. И това е бялото. Бялото ще го пробвам с кафевия клин, зеленото ще го пробвам с този клин. И вие ще ви се покажа като ги пробвам. Така, реално, това е бюстието с клина. Харесват ми, че имат по-големи презрамки отгоре. Отзад изглежда ето така.
Та, бюстета по принцип е с едни подпонки. Обаче не ми харесаха как стоят буквално, слизаха е тук долу. И затова ги махнах. Мисля, че е окей и без тях. Та, топ е. Сега 10-10 и двете. Ето ви го и бюстието. И сега продължаваме с кафевия клин и бялото бюстие. Така, ето това е другият чип, да знам, кафевите. Те съм си ги намислила с една много хубава блуза. Това бялото бюстие малко прозира, но цяло е окей. Понеже моето бяло бюстие, което имам, хищни ми харесва, това ми върши страхотна работа. Така че, да. На тези двете, поне на бюстието, ще му дам 9 от 10. Кличето пак си е топ. Така че 10 от 10 за него. И тук ще ви сложа, само да се прибера, тук ще ви сложа за двете неща котичетата. Аз на това подавам 8 от 10, защото е абсолютно същото като другото. Е да, просто различен цвят. Така, сега да пробваме и синята блуза, която реално пак е такава късичка. Отпред е ето така, с някакво като V, а отзад си е доста къса, даже по-обаче от бюстията. Сега само се погледна как ми стои. Цвета е много хубав, така че на това му давам също, може би 8,5 от 10, някакси тук това ми е малко странно как прави така, но так, цяло това е окей, ето го и него. И сега видим с какво продължаваме. О да, това е другата блуза. За нея може би ще ми трябва малко повече време да я оправя. Ето я блузата. Иначе много ми хареса. Като цяло тази да си, мисля, че беше в топ фейворит, дето са за поръчки тогава. И беше почти изчерпана. Така че сега да видим как ще ми стои. Ами, това е блузата. Мисля, че е много добре. Като цяло, така отзад, тези преплетеници тук, може някакси и по друг начин, може би да застанат отзад, обаче за сега не ми се занимаваше да ги оправям. Но да, много добре. Това са късите панталонки, с които си я представях, като си я взимах. Така че стои много добре. Ти какво ще кажеш? А, уникално е, да. Добре, 10 от 10. 32 от 1. Оформят се без глупости. 10 от 10. Продължаваме с следващото. Много искам или ропличката, май ропличката стои. Добре, това е Банския. Банския е много скандален, затова ще го оставя за накрая. Така че, да видим. От това е червения клин. Добре, не искам да го пробвам много. От член съм си поръчвала, имам общо два клина. Първия е един жълт, другия един зелен. Ще ги оставя. И двата бяха много добре, жълтия малко прозираше, но зеления е много добре. Така че, да, сега ще пробвам червения клин. Може би с бялото бюстия ще го комбинирам, да видим дали ще прозира и да. Ами ето го червения клин. Реално е малко по-къс, ето до тука. Но хубавото е, че не прозира. Ето така изглежда и отзад. С висока талия е 10 от 10 на него. Точно такъв ми трябваше, поне сега зимата, въпреки че тук не ми харесва колко горе ми стига, но поне ще съм в тренда, нали? Да. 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 Така, да продължаваме. Имаме една рокля синя и едни бански. Банските са ви за накрая, роклята сега ще я пробваме. Би трябвало. Да, синя е. Ето така. Сега, хоп. Отзад много ми хареса как ми стои. Аз съм без сутиян стара рокля. Мисля, че без сутиян е добре. Хареса ми от тук как се на дипля, не знам как се нарича това. И да. Ще дам 9 от 10. Просто някакси самия материал е много странен на пипане. Много, как кажа, тънък. Та, да, това е роклята. Така стои на мен.
Какво ще кажеш? Ами... Не ти харесва, не? Ама е 7 от 10. Що? Кажи си. Ами... Какво не ти харесва? Еди сега няма да кажа. Айде, айде, кажи. Ами... Не. Кажи, кажи. Не, ми. Кажи, че така на... Сега, ето това е банския. Сега ще го покажа. Така. Значи... Долното. И това е горното. Сега ще го пробвам да видим какво мислим. И мисля, че... А не, всъщност преди банския трябва да имам... Да. Една блуза. Не мога да я пробвам право върху роклята. Тя е такава доста голяма. О, топичка. Мисля, че много добре си ходят с роклята. Ти какво ще кажеш? Да, това между другото, просто много ме кефи. Да, има много ме кефи. И мисля, че ето така, това ще е новия аутфит за училище. Може да е така, че точно така ще отида на училище и после направя на екзе. Мисля, че това е топ аутфита, който си къпихме за екзе, нали? Да тегли, да. Да тегли, ли? Не. Така, иначе, ето това са обиците. Сега ще ви оставя снимка на тях. Взела съм с такива отгоре за ухото, които са и висящи. И след малко ще ги пробвам. Като цяло съм много доволна от нещата този път. О, ето сега мога да пробвам това. Опа! Добре, това няма да е добра идея, така да го правя. Момент. Ето това е едната обица. И имам още няколко такива. Те са леко като клипси, в смисъл може си ги сложиш където си искаш. Надявам се да не падат. Ох, това не мога да сложа са. Добре, после ще ги сложиш и ви покажа как стоят, но за сега това имаме. И сега последното, което е банския. Този бански просто... Да, нека видим. Ами да. Доста скандално, както си мислех. Отзад няма да коментирам колко е добре, но да, това беше банския. Че да, ето го банския. И блузата. Ще гледахте видеото. Ако искате още някой друг път да си поръчам неща от Shein, може да коментирате. Също така, ако идеи за други видеа имате някакви по-интересни, също може да ми напишете. И... Да, остава само да ви покажа обиците. Обиците, като цяло, мисля, че е много добре. Има още разни други такива, които като възможности могат да слагат някъде. В зависимост как искате, не знам. Доста са. Вече могат да се комбинират с по различен начин. Та, опа! Та, също така, забравяй да ви покажа, понеже не стоя нямаше къде да ви покажа, но пристигна малко по-късно с накри си патката. Имаме еднакви суичери, които са такива късички, зелени, мачващи. Някой път му направим някой видео от фитнес с тях. Не знам, ще се разберем. Те между другото и Криси си поръча от тези готините клинчета. И е много доволна, като това е зеленото и жълтото. Иначе, това е свичера. Тото сега реално за първи път го обличам, понеже малко го беше сложила да се пери, въобще не съм могла да се докъсна до него. Но ето тук има някакви измислени джобове. Така изглежда отзад. Доста е къс, смисъл, ето тук някъде ми е... Да, тук ми е корема. Все е доста е къс. И има качук. Много добре. Иначе, понеже докато снимах видеото, нали, предишните кадри, случи така няколко пъти с брат ми да се сдърпаме, така че ще ви оставя забавните моменти на края на видеото. И мисля да стане нещо като традиция, на края на видеото да оставя някакви забавни моменти, на които му се гледат. Така че, да, благодаря, че гледахте видеото. Можете да се абонирате за канала, да ме последвате в другите ми социални мрежи, които, нали, съответно Instagram, TikTok, където решите. Там качвам по-често, всеки ден, а не само в петък. Като, нали, да знаете, всяко видео
се стара да качвам във всеки петък в 4 часа. Така че благодаря, ако сте абонирали вече за канала и изгледахте видеото до тук. И също много благодаря, ако го харесате и напишете коментар. Така че да преминаваме към тези забавни моменти и благодаря, че гледахте. Престани, излезни от стата. Моля те. Не, ще го изтрия това и излез от стата. Аре де. Ще го направя сама видеото. Аре де. Не, излез. Ще го направя сама. Като този път си поръчах... Сега не мога да се поръч по същия начин. Много ме изнерваш. Така, това го късваме. Така. Изнерваш ме. Добре, хубавам нещата. Така. Това няма го слушам. Дай кокал. От тия зелените. Ами, не може купа. Ма от зеления бе човек, дето не го не мога изидеява. Та мастика. Не, това речето е. Мама ми звъни. Махни се. Излез от стаята просто. Тук го забрах съвсем с тия топи очи.